Говоримо на Рошко. Рошко, гледай. Я. То е почти колко куруми. Нали? Колко по-малък от курума. Ама толкова по-мръсен. Дай да му видим муцката. Ето муцката. Гледай. Рошко, гледай. И тия ги ловиме тук, кога си искаме, а не кога ни дава. Чекай сега. Супер е. Сега ще снимам после с това. С моя. Той е твоя. Да не кажат, че с един снимаме всичките. Рошко и е жив. Жив е, да не си мислиш, че е умрел. И не е от гума. Ей, пръчката тук. Не е от гума, те пръчката. На рибен. На рибе. Шаран на рибе. Я виж какво устище. Гледай. Мале, баси веко. Супер. Той има 5 кила. Не знам, заболя ръцете вече. Яора? Да го пускаме ли? Че го снимаме и го пускаме. Снимаме и го пускаме. Аз искам сом, нещо се шарам. Да. Че го пуснем, нали? Да, как се спира? Натискаш пак същото, къп ще спира.